Това е често случвано упражнение, като се ходим по улицата, си спускам портфела и се случва така. Тек. Ела тук. Thank you. Браво, момчето! Браво! Както виждате, говори английски. Ела тук. Много работливо момче. Добре. Thank you. Вие може да почувствате от шкафа, да го подаме, да не си загубя портфела. Също може да направим и с ключове. Тек. Ела тук. Thank you. Браво, момчета! Браво! Това е нещо, с което гледам да работя по аксион, така че като видя където на улицата си изкушавам да пиша. Тек. Трудно. Той се глътва повърхността, но той не се отказва. Седни. Упори. Пиша. Тек. Значи, да кажем, че не иска да е меркантилен. Аз се опитвам да го накарам на сила, то не става. Но, иначе... Ето, сега се опитвам от шкафа да дадем нещо. Да кажем, че монетата ще иде бонус за някой, който си... друг асистент, който си е вземал долу. Да покажем. Ето, например, може Мишо... Браво! Браво, момчета! Тек! Ела тук. Thank you. Браво, момчета! И сега, понеже сме възпитани, шап! Шап! Браво! Браво! И понеже